празник буркан мед на седмица, глътка мастика и добра храна. Това му трябва на човек, за да доживее до 100 години. Такава е рецептата на доайена на арменската общност в България Мукин Манукян. Вековният му юбилей съвпадна с арменската Коледа. Манукян е роден през 1912 година в много богато семейство в днешна Турция. Заради гоненията на арменците, фамилията изоставя всичко. Имоти, бизнес и се премества в България. Мукин е само на 7, когато заживява в Стара Загора и заедно с баща си започва да градят живота наново. Наемат работилница, захващат се с ковашкия занаят. Мукин получава тапия за майстор-ковач, а по-късно и за майстор-обущар. И до днес, макар и почти сляп, поправи обувки. Даже тези, с които е на 100-ния си рожден ден, за негово производство. Днес 100-годишният Мукин Манукян е богат с рода. Има 6 внуци, доживяла и правнуци. Значи внуците са 6, нали така? Да, 6 внуците са 6, а правнуците са 3. Това е най-големият му внук, който е кръстен на него. Мукин, Тавит Манукян съм. Най-малката правнучка на столетника пък е само на година и 9 месеца. И се казва Артине, което в превод значи възкресение. Освен с голямо семейство и с голяма обич от всички, които го познават, 100-годишният Мукин Манукян може да се похвали с още нещо. Преборил е рака, въпреки че преди 20 години лекарите му дали само месеци живот.